След като изцентрифугираме самата кръв, се получава плазмата. Плазмата е ето тази горна съставка, а тук всъщност са тромбоцитите и растежните фактори, които ние трябва да използваме за PRP процедурата за коса. Какво правим сега? Имаме PRP-то с специфична игла, както виждате, за да може да достигнем до правилният слой и аспирираме необходимото количество. След което сменяме иглата и слагаме много тънка и мъничка игла. Затова самата процедура и е безболезнена за самият пациент. Това всъщност представлява процедурата, която ще започнем да прилагаме. Първата стъпка, разбира се, е да дезинфекцираме областта на косата и там, където ще инжектираме. Почистваме косата с дезинфектант, а предварително сме я